Здравейте, потребите YouTube и VLOG7, аз съм Петко и днес ще играем CS Warzone. Ето тук зареждам мапа и ще изчакам няколко секунди и ще влезам. Така, ще има IP в описанието, така че да нас се забавлявате. И дайте палец нагоре. Така, започваме. Влизаме едно. Съм тук. Добре. Откъм ме патлачета? В миналия сериал нямаше патлачета, така че... Добре. Почваме с снайпера. Един. Ау. Те са промъкнали за нещо, бе. Искам да го пръсна с пътък. Не, брат, няма. Лега по лега. Дами и господа. Великият килър. Великият килър монстърчо. Така. Вземи така. Тук един. Пръснат. Тук още един. Пръснат. Така, пробиваме тук през защита. Контртерористите. 20 лева масликъс. Майко! Видяхте ли го, бе? И сега видим, дами и господа, така фърмена гранатка. Там някакви се опитва да се промъква в нашата база, ма няма им се получи. Промъкнаха се. Сега какво ще ми се случи. Добре. Да знаете, че не съм най-голямото про на CS. Първи клип ми е, ако има някакви технически проблеми, съжалявам, но ще се пробвам следващия клип, нали, ако има някакви проблеми да ги оправя. Добре, това са напечено, мале. Ще вкара кран. Сам. Имам няколко приятеля, с които мога да направим група на CS и може да играем. Искаме да се промъкне през центъра, си кое, баре, майка ви! Ще знам, заинтересувам, ама те ще бъде през целия клип. Много писам като играе CS. Ау. Маньяка, толкова за 3. Го! Добре. Сега ще почисти. Може да фана. Добре. Не! Мале, целно снайпер има за 3. 17-20 съм. Дай мъчек. Нямаме. Дъбъл кил с граната! Напишете в коментарите, това не беше ли яко? Дъбъл кил с граната. Сега почваме ги. Да, добре. Много яко. Влезем в тунела. Оп. Колко далече килос. Не. Добре. Добре. Там ще хвърля награда за разсейване. Сега ще се мушна.
Сълни заглушителя. Go! Ото, слушайте. Ако искате да продължавате да снимам, кажете. Може през тази седмица да снимам, понеже съм вкъщи след даскал и може да снимам клипчета, ако ви харесва. Добре, сега. Това ако не е хакер, аз съм Андрей Кофлер. Добре, извините за малкият технически проблем. Имам една грешка с компютъра, която не мога да оправя от самати години. Ето го. Добре. Няма нанесе ли? Това посредства такова като... Тук се промъкнем. Бързо. Добре. О, добре. Сега то ще изяде бой. Пуснахме гранатката вътре. Слизаме снайпера. И да, надявам се да ви хареса видеото. Искам поне 1, 2, 3 лайка най-много. Понеже съм нов. Не знам дали искате да снимам. Добре. Найс. Трябва да се скрием. Оу! Дали ще се отхода? Казах му. Да умря. Double kill в хедшота. Разминавам с патката. Аз наричам скаут, който иска да го наричам както си трябва да си казва. Добре. Ставим. Промъквам се. Оу. Това беше тръкващо. Там. Това не е хак. Не! Пресната ма си малко съм. Заема къде съм. 50 демидж само от един път. Майко. Да, ако се чуете, нали, защо съм такъв, нали, обяснявам всичко, правя съм интересен. Но съм в бизнеса, така го кажа. Но съм и не знам какво да правя просто, като започна така да посъбра малко рейтинг, с такива работи. Тогава ще почна да се спичам. Аз се спичам и да играм. Добре. То ще го изядя. Смятам, че го изядя. О, видяхте ли го това къде е? Да, добре. Те не ги знаят къде са в момента. Какво? Гранатата се отрази в моя. Да, добре. Пускам там на гранатка. Да, пробивам през защитата им. Не. Да, с патката. Когато намери вала му. И сега видим. Тук ще има ли хедшотки меткътки. Добре. Забави малко темпото сега.